Здравейте и с прогнозата за времето. Днес на страната ще има разкъсана облачност. Малко по-късно ще се появи и югозападен вятър и температурите. И днес ще останат по-високи от обичайните за тази част на годината. Те ще са около 8-10 градуса в районите с трайна мъгла до 16-17 градуса в крайните източни части от страната ни и пред Балкана. В района на София през деня ще бъде около 12 градуса. Налягането в момента е по-високо от средното за месеца, но бавно ще се понижава. В планинските райони също облачността ще бъде разкъсана, но там ще е ветровито с умерен до силен югозападен вятър. На височина от 1200 метра температурата ще достигне около 10 градуса. В Европа отново ще има валежи от дъжд и те ще са главно в западните части на континента, където ще е облачно, дъждовно и ветровито. Сняг се очаква в района на Алпите, на Скандинавския полуостров и Европейска Русия. Над централноевропейските страни разкъсана облачност. При нас на Балканите също облачността ще бъде разкъсана, по-значителна по Адриатическото крайбрежие. През почивните дни у нас, събота и неделя, облачността ще е значителна. В неделя ще има и валежи от дъжд. От понеделник предстои понижение на температурите, вятърът ще се усили, с него ще прониква малко по-хладен въздух. Ще бъде облачно и с валежи от дъжд. Към средата на седмицата виждате максималните стойности ще са около 4-5 градуса. Това е за сега от мен. Желая ви хубав ден!